Виш руски шпионин хвърли вината за отравянето на Сергей Скрипал и дъщеря му във Великобритания върху американските и британските тайни служби. Директорът на руската служба за външно разузнаване Сергей Наришкин говори на конференция по сигурността в Москва. Дори в случая с гротесната провокация с Скрипал, грубо изфабрикувана от службите за сигурност на Великобритания и Съединените щати, някои европейски правителства не побързаха сляпо да последват Лондон и Вашингтон, а предпочетоха внимателно да разберат какво се е случило. Наришкин коментира, че няма обективни причини за конфронтация между Русия и Запада, но въпреки това сега можело да се говори за връщане към времето на студената война. Борбата с несъществуващата така наречена руска заплаха стана идея фикс в политиката на Вашингтон. Тя достигна такива размери и придоби такива нелепи черти, че е много точно да се говори за връщане на мрачните времена на студената война. Но тези времена приключиха. Няма причини за изостряне на отношенията. Външен разузнавач номер едно на Русия призова за възстановяване на диалога между Москва и Запада, за да се избегне нова криза, като тази с ракетите в Куба. Според Наришкин, Западът си бил вторачил в миналото и разчитал на устарели инструменти за пропаганда от периода на студената война. Кремъл твърди, че няма нищо общо с отравянето на бившия си шпионин Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия, за което бе обвинен от Лондон. Заради употребата на боен отровен газ на британска територия, Русия се сблъска с небивал по мащабите си дипломатически отговор от Запада и Съединените щати. Близо 30 държави експулсираха нейни дипломати, изпълняващи функциите на агенти на руското външно разузнаване.